Здравейте! Намираме се в Unicredit Studio, където сме дошли да ви представим изложбата на нашия млад колега, живописец Йордан Велков. Здравей, Дане! Много ми е приятно, че се съгласи за този разговор. Така, преди да започнем да говорим за логиката на образите в тази изложба, искам да въведем зрителите и малко в контекста на твоята работа, а и на събитието. Всъщност, ти вече си дипломиран, завършил си бакалавър и магистър в Националната художествена академия, в ателието на професор Здравко Василева. И също така с спечелена стипендия от името на професор Андрей Даниел. Може ли малко да ни разкажеш за този приз, на който вече си алумни, да запознаем публиката с него? Аз имам честта на първо място да съм първият стипендиант на стипендията Андрей Даниел, която има за идея да съхрани така паметта за професора. И тя се дава всяка година на бакалаврите, които завършват успешно със своята дипломна работа, като се събира катедралната комисия и избира един от дипломантите, който има шанса да продължи своето образование в магистърска степен. Тази изложба също е един голям успех за теб, защото ти си селектиран от Националната художествена академия за изключителни резултати, да направиш изложбата тук в Unicredit Studio, поздравление за което изложбата е чудесна. Това е твоята магистърска дипломна работа, която виждаме тук, но като проект показаната серия има ли връзка с живописната ти работа в предишните години в бакалавърския курс? Ами всъщност не е само магистърска работа, това е по-скоро една изложба, която е резултат от около, може би една идея, която се зародила преди 3-4 години и постепенно някакси в процеса на работа. Понеже живописците имаме доста често един такъв подход на работа, където натрупваме много материал, постоянно почваме много неща, захвърляме ги. И някакси в времето ти започваш малко да си изконцептуализираш нещата. Виждаш някакви моменти, които имат дори понякога случайна, понякога умишлена връзка с следващи търсения, като тази изложба започна според мен още в бакалавърската ми степен. Чрез тогава търсенето беше насочено беше веднага след пандемията на първо място. Това беше оформящо за търсенията ми. Като вие помните, това беше един процес, в който ние бяхме затворени вкъщи. Всички бяхме една идея малко по-вглъбени в себе си и започна с търсенията относно вътрешния поглед. Нещата отвътре навън. И започна всичко с различните сюжети на лекоатлетическата писта, докато бягам на разните зрителни аномалии, които се случват при високо напрежение, когато се опитваш да пристиснеш очи. И оттам усетих как се прокарва темата за ежедневните моменти, за панелните блокове, за индустриалната среда, тъй като ние сме заобиколени до голяма степен от едно постнаследство в името на панелките в разните индустриални зони. И така постепенно усетих как индустриалната тема, ежедневната тема се прокарва доста често в нещата ми. В магистърската си работа вече се насочих доста по-концентрирано към градската среда, към индустриалната среда, потопени в една условност и се опитвах да изследвам този пейзажния проблем не толкова като жанр, а по-скоро като чиста за игра с материала, понякога с търсенето на условности в средите и откриването на скритата поезия в създадените от човека среди. Може ли да ни разкажеш малко за техниката, с която са работени картините? Разбрах, че работиш с велатури, това е една сложна техника. Да, така е. Аз работя почти във всичките си работи предимно по велатурен начин. И това е техника, която ми позволява да търся и да откривам дори понякога случайни елементи, които ми позволяват да добавя така доста пластическо разнообразие в картината, по някакъв начин комбинацията между на места структурна паста, напластяване на боя и велатурното поливане дават така изключително богато пластично разнообразие в една работа. И разбира се, дават и някои неочаквани ефекти при комбинацията на различни типове боя. И сега е един по-деликатен въпрос, по-теоретичен. Тъй като масово се говори за въпрос на интерпретация, какво ще разкаже авторът като една интенционална позиция зад образа? В смисъл, как можем да свържем архитектурните обекти с идеята за несъзнаването и за ежедневието? Задавам така въпроса, защото заедно и по-отделно
заглавието носи различни смисли. Най-добре е ти да разясниш конкретната връзка между образа и идеята за несъзнаваното, за ежедневието, за архитектурата, за постсоциалистическото минало. Ами така, на първо място ние наистина сме си заобиколени от всякъде, дори на място, на което се намираме, ти вижда, че е доста шумно, бурно, урбанизирано. Ние постоянно преминаваме покрай такива обекти, различни строежи, различни панелни блокове, останали от миналото, различни индустриални зони в краищата на градовете ни, които по някакъв начин преминаваме и не ги забелязваме, тъй като не сме с туристическата настройка, която е да вървим, да ги гледаме, да ги изследваме. А всъщност при тях също се прокрадват доста ценни моменти, интересни, дори чисто формалистично за един живописец да изследва влиянието на светлина, сянка върху тях, но те до голяма степен преминават през живота ни без да оказват никакво влияние. Не всеки има време да се спре на тези образи. Всъщност ролята като художник е да открия взаимодействието на човека, на средата на тези образи едни с други. Представяме изложбата в момент на финисаж, защото днес е последния ден, в който може да бъде видяно, но е незаменимо, според мен, когато художествените актове оставят следа, дори след края на събитието. Какво следва? Планирал ли си следващи изложби или по-скоро си фокусирал върху настоящата докторантура, защото ти от тази година си и докторант, където да живопис в художествената академия? Да, като основен приоритет, разбира се, ми е докторската дисертация, която ще трябва да започна да пиша, но също така имам планирано участие в Пловдив в февруари месец, което ще бъде обявено малко по-нататък, но е общо взето с нещата, които се случиха в Сите Дезар, тъй като тази година бях и на Сите Дезар. И да, готви се нещо малко по-различно от конвенционалната индустриална и постсъветска среда, но да. Пожелавам ти успех и се надявам да се видим скоро на следващите изложби. За нас беше удоволствие, че днес се срещахме тук, успяхме да видим и да представим изложбата Илен и нейния край и се надявам, че скоро ще взимаме интервю от теб по нови поводи. Аз се изключително много благодаря.